Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мезите всеки ден. За всички, които не са разбрали, имаме нов Discord сервер, за който линк ще може да откриете долу в описанието, така че идвайте и там ще може да видите наистина готини неща, които ще бъдат изрязвани, ще бъдат публикувани специално за вас, които сте в Discord. Ще има съобщения, с които ще ви известявам кога какво ще правя, така че желателно е да влезете. И да ви напомня, че днес съм на жива Facebook страницата ми, този път обаче няма да започнем в 16:00, а някъде около 20:00 и ще играем само ролплей. Така че линк към Facebook страницата ми може да открите долу в описанието, идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Ям спагети и пица. Аз тия два дена ще се самоубия, аз вчера и Бургър Кинг хапнах. Като бях навън, така че напълно съм за загиване. Окей, аз отивам да се сипа малко студено чайче, брат, че тук суфето от бетон на всяка е всичко ври. Да. Помните миналия път? Абсолютно нищо не направихме. Тъй като нямахме идея какво се случва. Аз нямам идея какво правиш миналия път, аз дори не гледах. А, дори не си гледал? Не. Бах ти, човек, аз защо те викам клиповете? Така. Директно се качвам нагоре. Тази тъпа гарга... Чакай. Брат, въже! Лаги като... А не, с това е вързано. Ето сега идва и другия въпрос, за какво ти да отвориш това прозорец, като защо до него има друг. Чакай, аз мислех, че мога да взема въжето. А, мога, what? Чакай! Ще скриш от навесата, да. Това е яко, добре. А, смятам да поставя... Чувам го. Скриш се за завеса. Да, всъщност, зад завесата беше добра идея да се скрия. Ай, къде е той? Е, добре, как няма да ме види зад завесата, брат? А! Еми то с тоя клюн, дето си го е сложил на лицето, остави да те види. Аз не знам как те вижда по принцип. Чакай, искам да сложа камерата някъде. Тоест през решетката ли мина без да я отваря? А, добре, сложиха. Я да видя. Няма да забележи камера, че има там. А не, искам там да се видя себе си. Е, брат, то такива клечки, как ще се видят? Мязват на две сакси, брат, така че... А, обувките ми паднаха, това моите ли са? Не съм сигурен, че са твоите, изглеждат към 60 номер. Видях го. Той гличва, брат, той не ходи. Той са калчоти вместо да ходи нормално. Ай, я да видя сега дали са направили камерата, виж, гледа на тази страна. Ако я обърна... А, добре, работи, обръща се. Това е един от боговете, които са фиксали сигурно. Предполагам. Добре, обаче мен сам е страх да... Това там е друга камера, май? Не мисля, че е камера. Камера е? Ето го съседа! Скри се зад съседа, зад съвеста. Не го ли видя как почна да побеснява? Не, подхвърляше си. Чакай. Оп! Къде ти откъде виждаш, къде му слагаш тия камери, бе, човек? Не знам. Е, това ми пречи да видя! Айде, сега идва и великия въпрос. Чакай. Защо налепи две камери на едно и също място? Не, аз как да сложа така, че да виждам съседа. Колко моят е лош живота, брат, че ето така начин на забавление да си подхвърляш топчица в стая сам. Виж го! Става! Зад завесата ли си? Да, зад завесата съм. А, и пак си седна! А, той хапна нещо. Това не е съседа, това е тукан. Има нещо на клюна отгоре. А, това е ръката. Как е кола? 3, 5. Пет. О, 3, 5, 5. 8. 3, 5, 5, 8. Добре. Видяхме кода за това. Ама го изчакай да се махне. 3, 3, 5, 8. Ей, тия камери колко добра работа вършат. Защо има дете на стената? Този да не е педофил. Ти как мислиш? Ей, по това нещо мога да се кача нагоре, бе! Хм. Добре, той сега като е затворен... Ема той в момента не е затворен. Той се сидя в къв... и прави нещо. Чакай.
Се, това не е кръцвист, нали знаеш? Пак тръгна да го пише. Той, какво направи, бе, да не заспа? Мен ме е страх да тръгна. Ама и той е един слабичък, виж го. Клечка. Ще мръдне ли? Ще те види по-скоро. Ма той не се... Той не мърда! Брат... А, чакай! Я пробай на всички, брат, или е същия. Ха! Ключи още вътре. Тук предполагам мога да се скрия. А, не. Тук има завеса. Я пробай да се покатериш, тук мисля, че мога да се скрия. Да, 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 това видях и аз. Чакай. Опа. И... сме върху покрива. И от тук... Е, тук трябва да е съседа. Чакай. Ето тук отдолу, да. Ще се претракаш. На нас ни трябва кролбар и ключ. Ключа го знам къде е. Кролбара само не знам къде е. Добре. Чай да си използвам това да видя дали още там. Да. Бе, какво му стана на тоя, бе? Така. Ще му взема един буклук. Я го хвърля пред къщата му. Пред къщата му, не в стаята. Чакай. Или му щупи прозорец. Май не може да се щупят прозорци. Чакай. Оглеждам. Това горе какво е? Поръчка. А! А, помислих, че ковата мога да взема. Значи трябва да видя абсолютно всичко, което мога да пипна, защото повечето предмети са статични. Така че, ако нещо мога да го пипам, трябва да ми свърши работа за нещо. Това какво е са? Какво е това, дето взех? Батерия. Бинокъл! Бах ти малкия бинокъл. Така. А, моля, бъгнах! Това нещо издава някакъв странен звук. Ми, мисля, че е заради огъня всъщност. Ама аз не чувам нищо. Така да проверя само на камерата. Още е тук. Абе, той е пич. Той в момента сигурно се задоволява с ръчичка. Будилник! Моля да го настроя. А! Да! Трак! О, супер, сега ще имаш начин да го изкараш. Я, можеш ли го пуснеш? Тоест мога да го пусна, ама... Чакай. Това какво е? Още по-голям часов, а такова още по-голям фенер. Слушай, аз фенер доса нямах, де. За предния път не го ли бях взел? Не знам. А ти, брати, как се отварят? Абе, ако хвърля тази течност тука, виж, това ври. Не иска да влезе. Еми... Моля. А, не! Не бива, че че е заради пътеща. Обърках! Чакай, хвърлих си това. Букука ще му фърля. Будилника ще фърля вътре. Изгори! Абе, ти трябва ги, просто ги служи. Не, не става. А това изчезна. Изчезна? От този прозорец насам нямаме нищо. А тоя приятел обаче още не е мръднал, май. Да. Обърнах нещо. Очакайте да забравиш кода ли? И тогава да излезе. Виж, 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 виж! Огън е угаснал! Мога да взема ключа. Чакай. Аз директно отивам да го оставя тогава, този ключ. Защото нали знаеш, че ако... Остани го, остани ме хване, го, ще си загубя нещата, прибих се. Така, ей тук ще го оставя ключа. Добре, е имаме там, ключа. Покараш, ясъл, и тия малки гуми. Оставям си това, будилника моля ще дойде с мен. Моля го на място, е, че виждаш ключа, моля ти се. Е, така се вижда. Ужасно е сложно, служи го на маста в банчето. Страх ме да не пропадне, под него. Ти нормален ли си? Е, тук ще го оставя. Я чай, ще опитам будилника да оставя, добре. И сега ще бъдне това сигурно. Ахаха,
Добре, вътре, вътре. А ще си остави тази машинка вътре и... В унази тази с кола. Какво защо? Да, машинката за гледането на камери. За да не ми открадне, защото искам да го изкарам от стаята. Еми, именно. И да видиш къде е отишъл. Би те и двете камери са на едно място. Където иде отишъл, се е тая. А! Ох, нещо му удари! Като стъпих на Хикс и нещо му удари. От някъде ме стреля. Е това! Ох! Ох! Е това нещо ме стреля. И ще го щупа. Добре, откъртих го. Я го вземи, вече мога ползваш, май. Това ще ти да го вземеш. Къде е? Ма той изчезна. Ето бе, тази пръчка. Не е това, тази пръчка и преди я може да си я взимам. А какво е това? Чакай, какво е това? А, what? Пукче ли излиза от това? Майко мила! Да, мале, спри, спри, лаги, лаги на куче, лаги на куче, не ги настъпвай. Чакай, тук има гарги, за какво? А, защото съм изпуснал, защото съм си изпуснал това, добре. Това си е в Тикс ли е? Брат! Много добре. И ти очакваш тази игра да има добри физики. Аааа, сети се! Да! Абе, брат! Айде, изкараме! Добре, поне го раздвижих. А, видя ли какво става? Той реално не ми взима предметите, те изхвърчат. Да, това ти казах, на верандата ти е фенера. Добре, стой сега да го видя. Ето го, ай, той идва. Стой, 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 знам кода. И той го знае, по сега го знае. 3, 5, 5, 8. 8. Хвана ме! Хвана ме! Не, похлъзна се! Излез бе, излез, просто избягай. Така. А той се хлъзга на водата. Това поне е реално. И е в моя полза. Чакай, взе конуса. Ще пуши конус! Наркоман! Добре, няма ли да се разкарал тука? Не, сега ще се кемпи. Чакай, какво имаше бе? Ще ми... Гледай за въже, защото ми трябва въже за накрая. А! Чакай, моля! Гаден тирбушон мръсен. Хлъзни се! Не се хлъзна, моля. Еми, брат, не очаквай всеки път да се подхлъзва на вода, бе, човек. Айде, пак тръгна да ме влачи. Аз бих те... О, леле. Ще влачиш ли, бе? Виж го, бе. Какво прави, бе? О, какво? Това да не от... Какво прави? Чупи ти колата. Защо ти е върху автомобила? Това да не ми вземе ключа вътре. Няма. Добре, остави ми къщата си. Ама те гони. Чакай, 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 ще се скрия, се скрия. Скри се, за... Заключено е! Еса! Прескочи го, прескочи го. Аз специално... Знаеш, вие си играете на въртележка. Хайде бързо! Чакай, чакай, искам да си взема това. Е, добре да изчакай да си го вземаме, брат! Но брат, ти, това ти казвам, защо не се научи, че... Защо ме влачи навътре? За да те метне през прозорец. Добре, да. Бак ти селянина. Бъднах. Подхлъзнах му се на... Оле-ле-ле! Още ли? Пройде да се качнеш върху гигиенското кръв. Ааа, ще кацна! Стой! Коя беше къщата, бе, брат? Ох, размазах се. Ми, мислиш ли, че знам? Това ли беше? Май не. Ох, въй! Ти директно нагоре тръгна, смисъл. Това беше вертикално, което ми говори, че някъде... А, добре, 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 добре. Ето я къщата. Открихме я! Чай, е това нещо, май ме стреля. Кво е това? Телефон? Чакай, what? Ще има телефон отвън. Моля го щупа. Не мисля, че мога да чупиш. Окей. Мисля, че ще ти трябва нататъка за ендгейма. Нямаме нищо, тия шкафове все още не се отварят. Това не се отваря. Това ти пейсна в предишната игра. А! А това отвън и за чакай малко. Та ръчка все още не мога да се дърпа. Тук горе, я да видиме пак. Дали нещо не сме изпуснали?
Така. А това кога ще се отвори? И по-скоро как ще се отвори? Като го щупиш. Няма абсолютно нищо безполезна стая, добре. Еми, трябва да вляза в оная стаята с номера и да се надяваме, че там нещо миналия път сме изпуснали. Така, добре, правим го. А, чакай, чакай. Това стреля чак от там. Еми, брат, точно е. Чай, то ме гони, то ме гони, то ме гони, стой малко. Ми зад залезте бързо. Я да видим, Саша ще прехвърчи пак, нали? Стой, защо излезе? Стой. А, бутно ти е камерата. Не, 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 това е тъпо място. Що да е тъпо? Отиди. Чакай, как беше кода? 3, 5, 5, 8. Скори железото и сега го заключи. А, грешен код. 3, 5, 5, 8. Ама така отключено. А, значи гости само да се заключи. Така, добре. Ръчка. Това какво е? Та им чупена ръчка, която съм... Това миналия път... Кробар! Добре, имаме кроба... Абе, той да не би да спи тук, брат! А, майче, да. Еее! Ма той си прави гнездо от обувки. Да. Чакай, а защо има гарги тук? Нещо съм изпуснал... Ай, това съм изпуснал. Предлагам да махна това. Ай, виж, ръцете ти този път не са чак толкова тънки. Колкото предишните ги. Да, бе, не са тънки. Те са направо клечки, брат. Май не ме чуваш, какво ти казвам. Стой са! Са, какво ще искаш да разкръчиш всяко едно нещо в тази къща ли? Да, що не. Е, защото с цигарката, гарката ще живее с там за щастлива. Стой, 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 стой! Е, това мога да изкърца и ще се кача горе! Айде, айде, скръц, скръц! Той не чува ли, че къртиш? То почти не се чува. Интересно, насам няма нищо обаче. Очаквах да има. Как се качваш отгоре? А това е за... Чакай! Тази ръчка отваря това? Явно. А тези тук врати как се отварят? С някоя друга. Нали има два кода. Трябва да видиш и другия код какъв. Този ме кефи как всеки един тапет му е различен вид цвете. А, да, само цветя, брат. Добре, да се качим горе. А, моля! Кво стана, бе? Отскочих от нещо, брат. Нали знаеш, Васе, днес така е, тия дни фиксваха бъгове. Да, издадоха нови. Винаги. Фиксваше един бъг и си за 3 нови. Чай са, аз реално мога да мина тук отстрани. Ето така, от тук ще успея ли да го отворя? Добре, добре, мога! Спяваш, моля. Или не? Не, не мога. Спяваш. Чакай. А добре, как се очертава да... Как се очертава да го изкъртя, бе, брат? А чакай, и тази кажи. Трябва да отидеш, изявах се, но качи се на същия етаж, на тавана отиди. Как? Не, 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 не на покрива, на тавана. Пак на тавана. Влез, влез, тук и намери стълбите. То няма стълби. Чакай, то ме гони. Брат, май мина точно под мен. Аааа, изхвърлих си го. От кво? А, ето го, ето го, лети! Супермен. Чакай, моля, какво стана тук що? Какво? А, моля! Спъна се! Скри се зад завеста! Бързо, завесата! А! О, боже, прескочи го, прескочи го, можеш! А! Не! Не! Че? Абсолютно не! Виж, какво има, Гескен? Два за кости. Не знам. Тия преди ги нямаше май. Ама са пълни! Еми, напълни си горило в колата и бегай.
Е, не, то сме дошли за да освободим съседа, не за да бягаме. Абе ще освобождаваш, ще отдър перги, шаре, моля да се, тръгвай си. Чакай, ние реално на първият етаж не сме разгледали. Открати всичко, нека мога откъртиш, докато имаш кръвбар. Е, то не ми трябва за тука, то ми трябва за другите неща. Ай, той тук мога пусне решетка, така че какво като ги откърпа. Е, така. Аз трябва да видя откъде, а, виж. А, няма нищо. Вече си го взел сигурно. Добре, а това защо ми е? Защо е този душ? Мога да се кача тук. А има пружина. Добре, аз обаче реално не знам какво изпускам, смисъл. Буквално всичко претърсих. Ако го сложа това на котлона, какво мислиш мога да стане? Шега му. Не, за жалост. Щеш да е яко. Остата на прасето. Чак, ама. Ай, това нещо не мога да го сложа в душа? Чакай малко. Какво е това, което държиш въобще? Ми прича на маркуч. За къде трябва да го ползвам? Просто го остави, за да види на какво прилича. Чакай, ето го. Това е кабел, бе! Чакай всъщност. Да, кабел е, виж. Я, е от аз... Като удължител е по-скоро. Това не мога да го отворя с нищо. Добре, ще трябва отвън да вляза, значи. Да, намериш нещо, по което говориш. Ако ти при колелото... Да, брат, излязох отвън и ме подгоня, иначе вътре не ме пипаше. Гари, име... Изтървах си всичко живо. Кабела с мен ли е? С мене. Просто аз директно... Просто едно по едно. Едно по едно ми прави. Така, уцели ме. Стой, пак се качвам нагоре. А той къде е? Откъде не знам къде е, брат? Отвън беше някъде. Айде сега да ми кажеш ти всъщност защо се качваш. За да опитам това нещо да го използвам за въже. Не. Аз съм абсолютно сигурен, че това не е направено да работи по този начин. Пъгнах. Добре, това нещо къде да го набича. Не, чакай, имаше един прозорец, през който можеш да влезеш, не скачи обратно на това. Чакай! Виж! Виж! Ей, тук по-скоро се завра! А бе ми мини от там, бе. Чакай, че той идва. Я кой са? Ето го! Той може да си хотели. Той може да лети. Ей, там трябва вляза по някакъв начин. Чакай, няма ли друга дупка, то е покрив? Потърси на всякъде и ще намериш. Само на място на покрива днеш. Не, няма. Има. Давай още другата страна. Е, тук има само. Дупка? Аре бе, аз мога ми напреста тук. Ааа, качи се! Ай, чисти. Мале, и то нещо ходи. Оле, ще ма фърли. Чакай малко. А, виж, какъв път по-късно. Мале, всичко се разхвърча от мен. Не, те хвърли от тавана, бе. Виж го как се радва, бе, виж го, бе, плешивец, гаден, мръсен. Отиде на колата, добре, мой ред е. Ти ми се гавриш с колата, църка да разбереш, че ти се гавриш до много. Добре, де! Какво ми липсва? Всичко. Ето за това ти е кабел. Ма ние от тук го взехме всъщност. Чакай, на къде водят тия неща? Там има ли значение? Да. Ма тия дъски не мога ги откърта. Чакай. Това ти е кръвобар, ако не мога ги откъртиш. Тук горе какво има? Всичко. Няма нищо. Тази завеса моля да дръпна, не мога. А, той събира майста да ми разгуби колата, ми се струва. Чакай, че в интересна истината май това прави, като ти разбава. Всеки път като те хване, ти взима по част от колата.
Нищо, нищо. Няма нищо. Чай да изкърта това. Добре бе, какво не сме открили? Днес, в смисъл, миналия път не успях да му разгледам толкова къщата. Видяхме само някакви основни неща, като стаи. Я! Чакай, насам може да има нещо. Не. Вижте, то на тука не ми дава да взима абсолютно нищо. Това му е кучешката колика, сигурно. Я! Въже! Що не мога да взема? Ехее! Виж къде си складира мръсните обувки, тая гад! Тя съм очистите мръсните спината. Ахаха! Ами наложи се да направя този клип на две части, така че следващата ще я видите съвсем скоро. Надявам се този да ви е харесал, ако е така не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ми следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!